Рилският манастир. Скала и вековна молитва на България. Прикътан в дланите на легендарната планина, чието върхове и днес разнасят като ехо благословения завет на нашия закрилник, свети Иван Рилски. Един свят благороден, строг, мистичен и разтърсващ със свещената си история, в който най-интензивно изживяваме усещането за безсмъртието и духовното достолепие на народа ни. В тази светиня топти едно мъничко сърце, а участеният му ритъм може да се улови далеч отвъд хоризонта на Царев връх, като докосване до вечността. Цели 12 години в една тъмна и тясна килия на Рилската обител, монахът Рафаил се взира с увеличителни лещи между тънките като косъм жили на чемшира. Злетой резец, той вдъхва втори живот на дървото, за да пресъздаде 104 библейски сцени и 650 фигури. Творецът доброволно жертва зрението си за ювелирното, за съвършеното изработване на разпятието. А този шедьовър на миниатюрната дърворезба е дълъг само 42 см, висок 80 см и се радва на по-голямо признание дори от готическата библиотека във Вроцлав и резбования алтар на катедралния храм Дева Мария в Краков. При монаха Рафил задачата е много по-трудна, тъй като той е трябвало да използва и специалните лещи за увеличение, за да и миниатюрните длета, игли, за да направи това уникално произведение. Тук има един риск, когато той се вторачва в детайла, има в този случай опасност да се загуби представата за цялото, но при него, слава Богу, има една изключителна хармония, постигната между детайл и цяло. Тук бих направил един паралел. И Леонардо да Винчи е рисувал около 12 години неговата Джоконда. Историята твърде скъпернически ни разкрива живота на Рафаил. За него се знае, че е роден в Радомирското село Калища и че съвсем млад става монах. Знанието за този неук майстор може да се извлече единствено от творението му. Може би повикът към дървото идва от резбите, които красяли трикраките столчета, раклите, светилниците, иконостасите и таваните на домовете в Калища. Или може би, като дете, когато е пасял овцете, с нощ е шарал гегата, правил е леки прорези, след тях кръгчета, наловени като на хорце. Или кръщчета прострели се в небето, като птици. Монахът Рафаил ги е моделирал с точността на хирург. И тук много добре са изваяни телата, лицата на фигурите. Много добре са организирани тези композиционни схеми, които са съобразени с така сцените, заложени в християнското изкуство, в канона на религиозното изкуство. Ние в този кръст виждаме посвещението на този човек в името на Бога, в всяка една частица, която е вдълбана в лицата. Кръста има повече от 600 фигури и 36 сцени от Стари и от Новия Завет. Във всичко това той е вложил своето разбиране, знание за Бога, за вярата, в която е бил възпитан. И от нея ние можем само да черпим примери и вдъхновения за това как човек трябва да служи на онова, на което се е посветил.
Рафил използвал чимширово дърво. То е едно от най-подходящите за случай, особено за миниатюрна резба, тъй като дава възможност изображенията да се детайлизират, да се постигнат едни изчистени, точни детайли. Една възможност, която друг вид дърво не би дава възможност. Един от трудните моменти е да се намери такова голямо парче чимширово дърво, тъй като тук става дума за широчина 43 см. Предполага се, че за да се намери такова дърво, той трябва да расте поне няколко стотин години и доставката му, вероятно, намирането му е било доста трудна задача за това време. Днес в Кочериново, Рила, Пастра и Падала могат да се видят малки ателиета и магазинчета за сувенири. В тях местните резбари изработват и предлагат различни по калибър реплики на разпятието, пластики с мотиви от декорацията на алтара в голямата манастирска църква. Това са преплетени птици, гроздове, житни класове и слънчогледи. Някои отблъскват с наивния рисунък и грубата шлифовка. Други привличат с финеса на резбоването и въображението на майстора. Но общо е удивлението от обработката на дървения материал. В селищата край немирната Друшлявица отдавна използват за тази цел смес от челен восък, ракия, отвар от шишарки, жълтък от яйце и зехтин. Може би това е рецептата на Рафаил, а пропорцията на сместа е тайна, неразкрита от 1790 година, когато започва работа над своя кръст. Или може би тогава той откъсна от частица от вечността, за да се разказва от век на век тази сякаш слязла от небесата приказка върху дърво.